Здравейте, красиви хора! Надявам се, че ви намирам добро настроение и в добро състояние на духа. И искрено се надявам, че сте готови да научите още нещо полезно, което ще ви помогне да здравеете и да хубавеете. Днес искам да ви разкажа за златото на инките. Кое е това злато на инките и защо е толкова полезно за нашето здраве? Останете с мен и ви обещавам, че ще ви бъде много интересно, много вкусно и много полезно. Тази растителна култура е била отглеждана още преди 3-4 хиляди години, преди всичко в Южна Америка, и много отскоро, само преди няколко години, тя се превърна в изключително популярна супер храна и всички сме чували за нея. Древните инки не случайно я наричат майка на всички зърна, защото знаели много добре за многобройните й ползи върху здравето на човека. Тя има не само имуностимулиращ ефект, но и те вярвали, че придава по-голяма издръжливост на техните войни. Днес ще ви разкажа за киноата. Тя е позната супер храна и може би сте я опитвали в някоя от салатите в здравословните ресторанти, а и не само. Тя е широко разпространена и се използва навсякъде. Интересното за киноата е, че тя е изключително непретенциозно растение и точно поради тази причина в много случаи е спасявала от глад и болести древните народи. Киноата не съдържа глутен, е изключително богата на растителен протеин, а другото, което е много интересно за нея, че тя е едно от малкото растение, което съдържат всички 8 жизненно важни аминокиселини. С какво още допринася киноата за вашето здраве? Чуйте сами! Преди да продължим нататък, искам да ви предупредя, че информацията, която предоставям, е с препоръчителен характер и не е медицински съвет. Каналът BioLife не носи никаква отговорност за споменатите методи на хранителни режими, рецепти и лечение. Научни изследвания показват, че консумацията на киноа е свързана с регулиране на теглото и тя може да помогне в поддържането на здравословните му норми. Високото съдържание на фибри в киноата ни помага да се чувстваме по-сити за по-дълго време, а наличието на протеини засилва метаболизма, като ни дава повече енергия и ни кара да се чувстваме по-добре. Тя е отличен източник на желязо, магнезии и антиоксиданти. Напомням ви, че те неутрализират свободните радикали и помагат да съхраним своята младост. В кълновете от киноа се съдържа по-голямо количество антиоксиданти, отколкото в семето, което е още една причина да се научите да си правите кълнове от нея. Киноата е богата и на минерала манган. Той има ключова роля за поддържане на здравословна кръвна захар и намаляване на риска от диабет. Една чаша киноа осигурява около 60% от препоръчителната дневна доза на манган за поддържане на нашето здраве. Съдържащият се калий в киноата укрепва сърдечния мускул и кръвоносните съдове, което я прави отлична за превенция на инфаркт на миокарда. Не е случайно, че киноата е широко разпространена супер храна. С нейните многобройни ползи, които не мога да изброя в няколко минути, тя си спечелва заслужено вниманието ми, а и отдавна е част от моето меню. Лесно е да откриете и е на достъпна цена. След всичко, което чухте за нея, нямате оправдание да не я добавите към вашия хранителен режим, какъвто и да е той. Вече знаете, че тя е много хранителна, а и ще ви направи не само по-здрави, но и по-издръжливи. Остана да ви допадне нейния ядков вкус. Единственият начин да разберете това е просто като я опитате. Хубаво е да опитвате нови неща, ако това ще бъде ново за вас. Не знаехте за нейните ползи, нали? Чували сте, че киноата е много полезна, ама за какво точно? Ето сега ви е ясно и надявам се информацията, която току-що научихте, да ви влияе достатъчно мотивиращо, за да може още сега или утре, когато минавате през здравословния магазин, а и мисля, че в повечето хранителни магазини може да откриете, да си я купите, и аз лично препоръчвам да си я покълвате и да си я хапвате покълнала, а не сготвена. А между другото, по някаква случайност имам приятелка, която е от Перу, и исках да я попитам за някаква
и исках тя да ми разкаже за някаква рецепта, която тя знае от бабите си, която те използват ежедневно в менюто си там. Тя ми каза, че всъщност киноата наистина е много популярна, има хиляди начини да се приготвя. И не само те я приготвят по хиляди начини, а и самата киноа има около над 250 разновидности. А аз това, което знам е, че когато древните инки отивали да воюват, на тях, за да бъдат издръжливи и за да имат по пътя си достатъчно хранителни вещества, най-подходящата храна в тези случаи е била точно киноата. Те са приготвили кълнове от киноа и са сушили и са правили хлебчета от тези кълнове, които те носили със себе си. Това е било изключително достатъчно, за да можете да оцеляват и да водят битките на военното поле. Представете ли си колко много е полезна е киноата. В днешно време, когато можем да се снабдим толкова лесно с нея и дори сами да си отгледаме кълновете от нея, нямаме основание да не го правим, защото това е още един начин да се погрижим добре за себе си. А как да го направите ли? Най-лесният начин е във вашата любима салатка просто да си добавите кълнове. Надявам се да ви допада. Те имат много специфичен ядков вкус и на мен лично в началото изобщо не ми харесваше и си добавях много малко от киноата, но сега ми харесва и ми допада. Дори си измислих моя лична рецепта. Продължавам да експериментирам с рецепти с киноата, защото тя е малко по-претенциозна като вкус и не се съчетава толкова много добре с всички продукти, но вижте какво измислих специално за вас, специално за това видео. Знаете, че се придържам към простотата на рецептите, защото вярвам, че мястото на жената не е в кухнята, пък и нашето тяло заслужава храната да бъде проста, чиста, с възможно най-много ползи за нас, дори прета в малки количества. Тоест, аз наблягам на качеството, не на количеството. Спестявам време. Смятам, че времето е изключително важен ресурс и не трябва да се губи в кухнята, в приготвяне на някакви сложни храни, почистване след това. Ужас! Ако мислите като мен, смятам, че рецептата ми много ще ви допадне. Я да видим какво си имаме днес. Днес си имаме земя от пресен лук, краченца от домати, сняг от спанак. А като си имаме сняг от спанак, значи трябва да си имаме и снежен човек. Снежен човек от кълнове от киноа. Ама какъв хубав снежен човек с копченца и очи от ферментиран чесън и калпаче от лимон. И днес ще използваме всички тези продукти, за да направим една вкусна салатка. Днес няма да готвим. Ще нарежем спанака по начин, по който ни харесва. Аз не обичам да е много наситно. Ще настържим морковите, ще нарежем и лука, доматите и всичко заедно ще смесим. Ферментираният чесън придава един много специфичен вкус и много добре се комбинира с ядковия вкус на киноата, свежия вкус на спанака, морковите и доматите. Овкусяваме с стенопресовано масло, сол на вкус и това е салатката, която е не само красива, но и много вкусна и полезна за вашето здраве. Да ви е вкусно! Надявам се да ви е замирисало на вкусно. Напомням ви, че това е рецепта, която може да подобрите и с ваши предпочитания да добавите ваши любими продукти или пък, взимайки идеята, просто да експериментирате с нещо, което току-що ви е хрумнало. Важното е все пак да опитате, защото няма смисъл просто да си гледате моите видеа, да се радвате колко са красиви, колко може би са вкусни и никога да не ги опитате. Ако никога не ги опитате, всъщност вие лично никога няма да изпитате ползите на храните, за които ви говоря тук. В крайна сметка, моята цел е да ви накарам да се грижите още по-добре за себе си, защото няма кой да го направи. Давам ви идеи как може да го правите лесно, всеки ден у дома, за да нямате оправдание, че нямате време. Или пък, че не знаете. Сега знаете
и имате време, защото видяхте, че не отнема толкова много време. Така че, още утре отивайте в магазина, купувайте си киноа, покълнете я, опитайте тази рецепта или си направете някоя ваша. Ще се радвам, ако опитате моята рецепта, да ми пишете в коментарите дали ви харесва или аз как мога да я подобря. Винаги се радвам на добри предложения. Все пак не спираме да се учим, нали така? Ако го направиш, искам предварително да ти благодаря за това, че си отделил време първо да изгледаш това видео, второ да се погрижиш по-добре за себе си и трето да ми оставиш някой коментар. Това изключително много ще ме зарадва, а и по този начин ми помагаш моят канал да се развива. Грижи се за себе си, няма кой друг да го направи. Обичай се, защото всички имаме нужда от теб в твоята светлина. А тя се усилва, когато се обичаш. И до нови срещи! Ако информацията, която току-що научи, смяташ, че ще ти бъде наистина полезна, ти напомням да се абонираш за моя канал. Така винаги ще знаеш за най-новите ми видеа и ще бъдеш винаги актуален в грижата за себе си.